Фирма Емил Илиев ЕООД с търговска марка Чико е водеща компания във Варненския регион в производството на прясно месо, колбаси и деликатеси. И тази година Чико участва в изложението Месомания в Двореца на културата и спорта в морската столица. Предимство на фирмата е затворения производствен цикъл. Собствена новопостроена кланица, която отговаря на европейските изисквания, всекидневно се добиват свинско, телешко и ягнешко месо. Охладената суровина се превозва с модерен собствен хладилен транспорт до фирмения месодобивен и колбасарски цех. Доставката на прясно охладено месо с гарантиран контрол и качество до клиентите е безплатна. Освен богатата гама разфасовки и млени меса, фирма Емил Илиев ЕООД предлага малотрайни колбаси, трайно варено пушени, сурово сушени колбаси и деликатеси с търговска марка Чико Емо. Цялата продукция е с гарантирано качество, отличен вкус, добър външен вид и трайност. Всички процеси са под постоянен технологичен контрол и се извършват с най-модерното оборудване. Търговска марка Чико. Класика на трапезата.